Бобка! Идва! Идва! На Фани майка и от едно такси и бащата сигурно там, моля ти се, Бобка! Моля ти се, ще му отиде баса! Ама видяха ме! Бобка, разбраха, моля те! Разбраха, че съм с Фани бил, моля те, Боби! Ама ще набият бе, чули бе, моля ти се! Чакай се, бе! Арестуван си, Боби! Моля те! Моля те! Отснощи съм натрани, защото знам, че миналия път, ако ми се е разминало, сега бащата на Фани и Ани ще ме убие. Здравейте. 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 Никола търся. Бихте ли го извикали? Той вече не живее тук. Така ли? Може би 2-3 месеца вече, да? А къде мога да го намеря? Аз искам да говоря с него. Под номер 4, тук партийната зала. Ами, добре, благодаря ви. Чао, чао, лек ден. Какво става? Само Майкъл. Майка, извинявай. И какво? Търси, но викам колко вече не живе тук, викам проличета ли към корпоративен пазар. Ама защо ли кажа, че е тук, бе? Коко! Не, кажи, че е тук. Сте се връщай. Е, глупости. Кук си ми липсва, че ще е глупости.